Госпожо, как се казвате ви? Жана Желязкова. Преди 1 месец съм ви преглеждал, нали така? Септември месец. Септември месец. Септември, да. Септември, значи... Добре, открихме камъни в злъчката. Да. Изкарахте ли? Сигурно. Сигурно сте ги изкарали? Да. Не съм Добре. видяла така, да. Добре. Холестерола ви колко беше? 12. 12. Да, от 10 до 12. Сега на колко падна? 7,4. 7,4. Да. Разликата е съществена в холестерола. Да. Сега, щитовидната жлеза беше доста зле. Беше, да, предстоеше ми операция, а сега не се налага. Беше се увеличена тук. Голям, да. Целият ми врат беше много дебел, сега е много добре спаднала. Ето, Доста е спаднал. Направо, напълно е спаднал. Само тук вдясно има малко. Има още за лечение. Да. Има още за Но лечение. е много, много добре. Много добре. Да. Добре. Продължаваме лечението. Да. Много ви благодаря.